Здравейте! Днес ще правим Титаник. За 5 минути трябва да стигнем до гарата. Ще имаш време и кафе да пиеш даже. Дръжте здраво. Стига толкова. Как я? Здравейте, този епизод е за развлечение, така го направих. Следващия епизод ще е някъде другата седмица. Гордо, вторник, сряда. И това е. Чао!